Грим за момчета. Грим за момчета. О май гад. Ако си момче, което няма комплекси, това видео е за теб. И ако си момиче, by the way. Също, ако си люнинска батка, scroll this video. Грим без грим. Грим, който се прави буквално всеки ден. С 3-4 продукта. Няма да има нужда да купувате някакви скъпи неща. Просто няма се налага. Леде само с коректор, даже не слагам бибикър. Момчето използва и руж във видеото. Ако не сте фенове на руж, просто не искате някакъв цвят на буските, скипвате тази част. Харесвайте веждите си, това е много важно. Той май не използва спирала, но аз ще ви покажа как да направите миглите си по-гъсти, така че да не изглежда, че имате спирала. Тъй като сте извили миглите си, няма значение каква спирала ще използвате. Много леко, само на връхчето на миглата. Слагам много малко гланс, балсам, няма значение какво. Нещо, с което да хидратирам устните. Това е на Panacea Angel Kiss. Буквално